Добър ден! Днешният ми въпрос е много интересен за всички, които се занимават с интернет. Каква е минималната сума, която доказва доколко сериозни и професионални сме ние? Сега ще ви дам един малък жокер. Ето тези три сайта. Дано да е фокусирал. Тези три сайта, всички ги познавате, този е още по-известен, ето този може би не ви е известен, но тези три сайта предлагат използване на техните услуги, като таксата за трите е точно 100 лева или 120 лева с ДДС. Дали това е минималната цена да се докаже, че един бизнес е сериозен, нещо като границата на бедността или границата на сериозността в интернет? Ще се радвам много на идеи и на въпроси.